Представете си, аз не знам, понеже не знам как да го формулирам, защото за мен няма логика в това хората, които са с преброени дни. Тези, които се, нали, ражда се бебе и умира, и тези, които просто нямат дни. Каквото и да направят, нямат дни. И като се сравниш с тях, не знам, трябва да си много тъп. За да се страхуваш от каквото и да било. Каквото и да се случи, той няма дни, ти имаш и се оплакваш. За кое? Представи си какво е било едно време. Ние в момента се водим за успешни жени. Едно време са ги избивали жените, за да могат мъжете да си воюват. Защото знаете, една жена как ще си прати детето на война? Да го секат с мачета и с копия и с не знам си какво. Нали ти само като си помислиш, че детето ти ще го прережат нещо и ще умреш. Какви наследени от родителите си правила по отношение на здравето следващото днес? Да кажем, че както казвам на сина ми, когато не разбирам нещо, му казвам: давай, едно време помниш ли, като ми се сърдеше, като тичах по-добре или като бях по-силна, като се борехме, или като знаех нещо и ти се дразнеше и не искаш да го направиш, защото просто на мен ми се получава по-лесно. И аз ти казвах: Никола, няколко години и няма да мога да припаря по тия показатели до тебе. Така че, моля ти се, бъди, нали, добър син, позволи на майка ти малко да се порадва. И сега той с такова удоволствие ме надвия всичко. Смея да твърдя, че благодарение на фината материя, на която и към която ми отвори очите майка ми, фината материя в живота, и смея да твърдя, живот, света на бизнеса, на рекламата, на това да използваш медийното пространство, защото баща ми беше журналист в Национална радио гръцка редакция, а майка ми филолог, втора специалност български литература. Техните качества и това, което ми предадоха като родители, ме научи как аз да бъда много добре оцеляваща и като дух, и като тяло в живота си. И смея да твърдя, че мога много да ги науча. И съм можела много да ги науча. Затова, тъй като няма как да го предам на тях, го предавам на всички хора около себе си. Едно време режисьорите бяха едни такива, то може би сега ги има, задължително трябва много да крещат, или актрисата, за да играе добре, трябва да е гладна, да е изморена и да изсепишка. Това не винаги е така. Има актриси, които са суетни и трябва да им махнеш, нали, суетата, за да могат да играят добре. Обаче има едни други артисти, които се нуждаят от много силна енергия, от много добро здраве на тялото си, от една ръка на разстояние от всяка роля, която пожелаят да бъдат. От това да стана от тук нататък 80 кг и да изиграя една съсипана хохличка, или примерно да мога още повече да отслабна и да изиграя Аушвиц. Така че вярвам, че това ново поколение актьори, които успяхме да възпитаме. Благодаря ли на хората толкова от себе си, на режисьора Мартин Макарев, на Александра Санонова, Луиза Григорова Макарев, Дария Симеонова, ще изпусна някой, Надя Киранова. Успяхме да покажем, че един човек като личност, като професионална личност, в случая като артист, е много важно да бъде физически и психически здрав, за да може да достигне всяка точка на съзнанието си, когато си пожелае, с по-добър тренинг и с едно дълбаене, разбира се, и чисто спортсменски в правилата на професията, и в личностните си качества, и в личното си съзнание. Както Мерил Стрип казва, понякога не знам дали хората разбират точно на ли ние какво правим. Те ходят на кино, на спортни мачове, на забавления, за да забравят за страховете в живота си, а пък ние отиваме и дълбаем в тях и ги изваждаме на повърхността, за да може да им покажем във филмите какво да не им се случва в живота. На какво да се противопоставят? Да. Да, да. Лекарите, на които винаги ще бъдеш благодарна, и за какво? Защо ли говоря само за майка ми? Може би защото в този филм Абсолютно доверие говорим и разказваме една история за една жена, която е над
минала времето си в комунизма и което не се е съобразява с статуквото. В същото време е решила, че, така, че всичко е позволено и разбира се понася своето наказание, обаче успява да предаде всичко, в което надминала времето и всичко, в което е искала да полети съзнанието и на дъщеря си. И дъщеря й, Луиза Григорова в днешно време, ще разкаже дали това може да се случи и дали всяка жена или всеки човек може да бъде достатъчно уверен в собствените си качества и по този начин да се спаси от каквато и да било ситуация. Така че лекарите в живота ми определено мога да ги нарека ментори. Те са хора понякога, които срещам за 2-3 минути и са казали нещо дори не на мен, но на мен ми е трябвало да го чуя. Но са тези, които са разбрали тази еволюционна форма на човека, в която се намираме в момента, че всяко нещо може да бъде излекувано чрез съзнанието и това да излекуваш тялото си чрез съзнанието си включва и това да знаеш на кой лекар да повярваш, на това да знаеш каква литература да прочетеш, дори да е медицинска и да можеш да четеш между редовете и да не си като някаква овца облъчена от независимо какви медии, която да не може да събере 2200. Имам предвид, отиваш в природата, спираш, наблюдаваш рибата, какво прави в реката, осъзнаваш какво правят листата, осъзнаваш се, говориш със себе си, спираш това усещане за щастие, което е със тупкането на сърцето. За преследване на щастието. Усещане за щастие, което е в тупкането на сърцето си. Даваш въпроса, ама това всъщност щастие ли е или просто е много силен адреналин, който усещам и аз буквално се друсам дори с негативни емоции. Обаче си мисля, че всъщност изпитвам нещо много готино и то е много интересно и другите са скучни, а пък аз съм герой от екшен филм, а всъщност се оказва, че ти си жертва в живота. Така че много е важно човек да просто да е... Да чува себе си и лекарите, които са ментори в живота. Да, и да е мъничък в нещата, за които е създаден и които трябва да научи, да е мъничък да се... Да не управлява светкавиците. Thank you.